Пригответе телешкия дроб сочен и мек. Отстранете ципата от телешкия дроб. Нарежете дроба на парчета. Накиснете в мляко за 30 минути. Прецедете дроба през сито. Смелете в блендер. Добавете масло и разбъркайте добре. Добавете овесени ядки, смлени в блендер. Ситно нарязан магданоз. Запържете ситно нарязания лук. Добавете настърган морков. Нарязан чесън. Овкусете с черен пипер и сол. Сложете зеленчуците в купа. Добавете зелен лук. Нарежете зелето на тънки ивички. Накиснете зелето в гореща вода за 20 минути. Прецедете зелето през сито и сложете в купа. Добавете ситно нарязани гъби. Счупете 3 яйца. Овкусете със сладък червен пипер, сол, черен пипер. Разбъркайте добре. Изсипете сместа в тиган. Пържете под капак 15 минути. Обърнете тартата от другата страна. Поръсете с настъргана моцарела. Пържете още 15 минути. Нарежете доматите на филийки. Добавете червен лук, магданоз, нарязана люта чушка, ябълков оцет, зехтин, сол и черен пипер. Разбъркайте салатата. Дори не можете да си представите колко вкусен е дробът, приготвен по този начин. Изядох тартата за няколко минути. Нямам търпение да я направя отново.